И здравейте хора, аз съм Яки, днес ще реагираме на първото ми гейминг видео преди 2 месеца и нека да започваме. Ако искате още видео, можете да се абонирате към банката. Да, тук видеото е забавено с няколко секунди, затова... Да. И... Я да ви... Здравейте, аз искам да ви се мотили. Добре, искам да кажа, че камерата ми е като някакво легло. Само извинявам се, че спирам толкова бързо, но камерата ми е като някакво легло. Половината част от видеото го няма. Къде? Ало, така. Игра, която ми хареса. И нека... Добре, искам да кажа, че тук съм като... И така камерата. Здравейте хора, аз съм Ники. Добре, ето от тук. Да започваме. Семей не от тук. Та, хора... избирам си кола. Как се избираш кола? Ти се избра преди 20 секунди, бе човек. По... Да, защото видеото е забавено. Мале, не знам какви видео съм качвам. И да. На няколко добре, видеото... Добре, ласката и тая. И... Добре, искам да кажа отново, че има дразни. Добре, камерата пак ми е нещо такова. И веднага тръгнахме, това е окей. Преди 20 секунди се тръгна. Мима му! И веднага намазахме ласката, което е... Луцка. Добре, това не е ласка. Да, как ще е ласка? Добре, а размазахме и BMW-то, човек. Аз тук направих някакъв комплект. Ласка и BMW. И да, колата падна както винаги. Тук още кара. И имам две кара. Чекай. Учах минута. Имам всякаква кола, ще се избера. Ти си избра преди. А, да. Добре, камион ли? Хайде се да са тези. А, тук бенето се щупи. Не знам, защо така ми бъга. Какво? Ако на вас ви бъга, съжалявам хора, но просто така ми. Да, съжалявам пак, ако ви бъга. What? Тук стария Ники. BMW-то... Добре, добре, това е много странно, хора. BMW-то не се щупи. Ако сега и нашето не се щупи, това ще е амогус с низа нас. Та, хора, обработвам си видеята с капкот, така че може да ви излезе на капкот, така че ако нещо да трябва да... А, има да видим сега. Добре, това е нормално. Господи, и запах, какво гледам там? Ти, бабля, людомил. Тук не забивам, какво казвам. За сега ни трябва да ни свърши видеото. Защото аз ви казах. Ай, да ни свърши видеото. Каква е? Защо да ни свърши? Ужас, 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 ужас. Ай, искам да хвана ме... Не стане. Няма ми ячик. Не стане, не стане, не стане. Не, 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 чеша булка. Защо викам на колите тук, дето си избирам? Не, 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 чеша булка. Булка. Да, да. И пак са тези тук. Човек, ай. Така. Хоп, хоп. Да, тук съм с един приятел. Там. Да, съм един мой приятел Борко. Да, да почваме с Лада сама. Кринч, аз не карам. Моли сега да дадам... Лад? Добре, що завивате с коли толкова с кринчвик? Така. Не караш. Да, викам на приятеля, човек. Защото приятеля не му дава да снима. Защо ще гледам към компютъра? Може да му чуете гласа. Кажи здрасти. Приятели ми, не ти. Да. И хора, това ще от мене. И виж на какво правя. Така че... Нима къде. Чао! И това беше видеото. Ако ви е харесало, може да го лайкнете, да сфинирате и да цъкнете към банката. Благодаря ви, че гледахте. И да, имам, спряхме тъпо. Такова и... Хайде, чао!